Ние скачваме за запазване на чистотата на нещо, което трябва да остане чисто. Кое? Православието. Учението на нашия Господ Исус Христос. Той ясно е казал, че ние трябва да спазваме Неговото Слово, за да можем да получим спасение. Това, което го правим за спасението и на тези, които ни хулят, ругаят и обиждат. Гледането на стъклена топка, кристална топка, това се гледа на бъдещето. Култизъм, да. Гледането на бъдещето, това забранява ли го църквата? Да. Когато говорим за гледане в бъдещето, това, което е важно за един християнин, е да гледа себе си сега тук, към този момент. Бъдещето е открито единствено на Господ. Те дори самите бесове, които се ползват, ако не говорим за чистата шарлатания, те също не знаят бъдещето, а по някакви техни методи го прогнозират. Единствено Господ знае какво ще се случи. Но на нас не ни е необходимо да не ни бъде дадено. Трябва ли на отец Силвестър да си знае бъдещето? Иска ли отец Силвестър да си знае бъдещето? Не, не иска. Относно за кристалите, това е наистина много стара практика в окултизма. Виждаме как и в по-съвременен план нашата така родна врачка, не имах предвид Вангелия Гущерова, тя също е гледала на кристал, но на по-прост кристал, на захар. Да. Тя изисквала хората, които идват при нея, да вечерта да спят с тази бучка захар и след като отидат при нея да им я дадат, тогава тя, хващайки бучката, и започва да врачува и да говори за тях. Как ви се струва идеята на двамата Ванга светица? За да бъде човек светец, трябва да отговаря на определени изисквания. Тя са свързана с личния живот на светеца, свързана с вярата му в Христа Исуса, нашия Господ. Не във връзка с колко хора е помогнала. Защото формално погледнато Хитлерът е помогнала много германци. Така. И от друга страна трябва да има святост в действията и чудотворство, което да е от Бога. И чудотворство при мощите. Това са... Да има мир от мощите. Не само. Изцеление да има, други неща. Нетленно. И нещо много важно, което трябва да има, и православна вяра. Да. Без... Да няма изкривяване и православната вяра. На кои от тези изисквания не отговаря Ванга? Тя всъщност не отговаря нито на тези изисквания. И тя не може да бъде... Значи тя може да... В добрия случай може да остане в лоното на православната църква, като човек с проблеми, който има с бесове, с духове. Но не може да бъде канонизирана. Практиките са толкова много и те са от отвратителна по отвратителна практика. За това, че има така наречена мъртва вода, която в моргите се измива тялото и тази вода се събира и после някои хора я ползват. Дори казва, че я се получава за прокляване. За прокляване. Се правят, дори някои си правят търговия по този начин. Това е вода от изкъпан мъртвец? Да, точно така. И за какво служи тя? Питайте врачките. Значи те правят, могат да направят заклинания за болест, за смърт, за някой да се разболее или пък да... Вие разбирате ли мащабите на това, което казвате? Вие живеете в църквата, а навънка наистина хората вярват повече в магия, отколкото в Христос. И то 21 век. Това го осъзнахме, когато направихме своето възвание преди известно време. И аз мисля, че проблемът е наистина огромен. Си говорим с него и общата тема е тази. Седим си като и нищо не правим. Каква сметка после Господ иска от нас за делата ни? Какво ще кажем ние на страшния съд като свещеници двамата с него? И това много ни притеснява, честно казвам. Вие вярвате в страшния съд, че се изправите пред Бог? И ти ще се изправиш. Всеки един от нас. И не само ние, да. Всеки един от нас. А ние гледаме... Ние сме се оплашили, да. И резултатът е такъв. Готов съм да ме намразят и 20 000 души, обаче да не ме намрази Господ. И... Тебе те мразят 8 милиона в момента. Заедно с Македония. Казвам, това е мита на българите, че някой може да ти помогне отвън. И ще ти помогне с чудна сила, която идва от някъде и те вероче от Бога. Между другото, Ванга е изографисана в една църква. За това нещо да кажете, тя е изографисана на мястото от ляво или от дясно? От дясно. От дясно. Това са детайли. А, детайли са. Когато ние изографишем една църква... Тази църква е осветена от тамошния митрополит. Той е осветил. Отговорността не е наша. Ние имаме отговорност в Силенска епархия и то специално в нашите синори. Но факт е, че Евангелие е поставена на мястото на Господ Исус Христос. Да. Има трон, славяща. Както виждате, това е извън всякакъв канон. Храна, да, само това е кощунство, друга не е канон. Това е кощунство. Значи канон е сложен, трона, всеки може да отиде в тази църква да види, трона е сложен отляво, от тази страна,
на там, където трябва да бъде Христос образа и благославящ е Ванга. Благославящ е ми. Какво е наказанието на човек в отвъдния живот, ако го ходи по врачки и вярва в магии? Какво е наказанието? Какво е? Еми, или си в рая, или си в ада, или си пред царство Божие, или си в гената огън. Вие твърдите, че всеки, 100%. Който ходи при врачки и вярва на магии, ще отиде в ада. Който ходи при тях и не се разкае. И не се разкае. Значи има хора, объркали са се, заблудили са се, по някаква причина, поради болест, притеснение, отишли са. Не знае ли са какво да правят. Не знам. Ние не ги осъждаме, ние не ги обвиняваме в това, защото ние имаме вина също, аз не си го казвам, защото не знам. Но ето сега казваме, и Господ казва за такива като тях, ако не бяхте знаели, грях нямаше да имате. Но ето сега знаете и грехът е върху вас. Делата на мрак, да ги изредим. Врачуване. Картогледане. Гледане. Гледане на кафе. Кафе. На кафе? Да, на Боб? На Боб. Хороскоп, хороскопи. Нумерология. Хороскопи във всеки вестник. Еми, знаем, във всяка телевизия, за съжаление. Е? Да. И във вашата телевизия. Съжалявам. Не, не е моя телевизия. Да. Да изрежем нататък. Леяне. Леяне на куршум на мозък. Мъртва вода. Е, това е вече, то е свързано с техните практики на магиосничество. Всичко това са практики. Разваляне на магии, ходене по... Значи, за любов, за женитба, за деца, за такива неща. Всичко това е отхвърлено от Бога. Бяла магия. Няма бяла, няма черна. Всичко, всичко от дявола. Дявол не може да бъде бял. Бял и черен няма как да стане. Така ли? Да, да, така е. Дявол е, бил е бял много отдавна, когато се проявил маниста. Бъде, да бъде. Амулети. Амулети. Всякакви видове амулети. Амулети, припасници, има такива различни. Какви припасници? Еми, за зачеване, за против уроки, за не знам какво също. Обикновено това са практики на други вероисповедания, конкретно за исляма имат подобни неща. Но ние не говорим за тях, значи те си имат своята вяра, ние говорим за православните християни. Но защото доста християни също се обличат. Това е грешно. Ами както един, примерно, мюсюлманин ще бъде против неговите хора да ходят при нас за молитви, така и ние сме против. Християнин православен да отиде прихожа за... Да му чете. Да му чете и да му правим заклинания. Имам един близък свещеник, който живее в един такъв район. Среща го там един духовник техен и им казва: абе, оче, ние им правим магията за 200 лева, а ти, вика, за 5 лева ли за без пари я разваляш. Нищо не става в нещата. Има проблем в пазарната икономика.